интервюто, което папа Франциск даде за журналисти, които го съпътстваха по време на двете визити. Интервю импровизирано, което папата винаги дава на връщане от свои задгранични пътувания. В случая мястото е самолета, с който папата се връща от Скопие в Рим. Два въпроса, на които той отговаря. Разбира се, откъси от тези отговори, тъй като няма да не стигне цялото предаване, да може да излъчим цялото интервю, но това, което засяга нас, българите, чуйте сега. В отговор на въпрос, зададен от журналист от Скопие, какво ще запомните от пътуването си в двете страни, папа Франциск каза: това са две коренно различни нации. България е нация с многовековни традиции. Македония също има многовековна традиция, но не като държава, като народ, която успя скоро да се конституира като нация. Забележителна битка. За нас, християните, Македония е символ на навлизането на християнството в Западната църква. Християнството е проникнало на Запад чрез вас, чрез онзи македонец, който се е явил на Павел в съня му и му казал: ела при нас, защото Павел се бил запътил към Азия. Този призив е загадка. Македонският народ е горд с този факт. Не изпуска удобен случай да ни каже: християнството е навлязло в Европа чрез нас, през нашата врата, защото Павел е бил призован от един македонец. България е трябвало много да се бори за своята национална идентичност. Само фактът, че през 1823 година, смятам, са загинали 200 000 руски войници, за да отвоюват независимостта от турците. Да си помислим какво означават тези 200 000 души. Толкова борби за независимост, толкова кръв, толкова мистика, за да се утвърди идентичността. Македония имаше идентичност, а сега трябва да я затвърди като народ, преодолявайки малки и големи препятствия като името, както всички знаем. Срещата с патриарх Неофит беше впечатляваща. Той е Божи човек. Много ми хареса. Той е велик Божи човек. А ето част от